Житие на дякон Васил Левски. Васил Иванов Кунчев е роден на 18 юли 1837 г. в Карлово. През 1845 г. започва образованието си в Книжното училище в родния си град, а година по-късно вече учи в местното взаимно училище. Едва на 14 години остава без баща и грижите за младия Васил поема войчо му Василий Караиванов. В периода 1852 и 1854 г. той живее в местния Светогорски метох и учи църковно пеене. След като войчо му се премества в Стара Загора, Левски го последва и завършва втори клас на Старозагорското класно училище. Поради отличния успех на момчето, войчото обещава, че един ден ще го изпрати на учение в Русия. Това така и не се случва. През 1856-1857 г. младежът учи в свещеническото училище на даскал Атанас Иванов в Стара Загора, а през следващата година приема монашески сан дякон с име Игнатий. През 1858 г. е ръкоположен за иеродякон и става църковен певец в църквата Света Богородица в Карлово. Какво кара този човек със светло бъдеще в духовното дело да се захване с революционна дейност? Тук е място да отдадем заслуженето на друг голям български революционер Георги Раковски. Стоил Попов от Калофер и Левски полагат едни от първите усилия да вдигат народа на борба. По това време българското общество е крайно неподготвено за бунт, което и първият революционен опит на дякона е неуспешен. Вместо да се откаже от народното дело, на 3 март 1862 г. Левски напуска родния си град и се отправя към Сърбия, за да се присъедини към първата българска легия, организирана от Раковски. Според легендата, по време на военни упражнения той прави лъвски скок и така получава своя прякор. На 26 август 1869 г. Левски се завръща в Букурещ. Той има ясна представа за обстановката в България и за възможността за успех на комитетската мрежа. Затова трябва да убеди имигрантската революционна интелигенция в правотата на идеите си. За основен виновник на случилото се счита Димитър Общи. Въпреки забраната, Димитър Общи решава да извърши обир и на своя глава на 22 септември 1872 г. организира нападението. Левски тръгва с Никола Цветков на 26 декември за Търново. В Самара на коня на Цветков е архивът на организацията. Вечерта остават да пренощуват в Къкринското ханче, чийто съдържател е и член на комитета Христо Цонев Латинеца. Според общоприетата версия, там Левски е трябвало да се срещне с поп Кръстю, който го предава. Според други версии на вината за предателството не бива да се хвърля върху свещеника. Апостола на свободата е заловен от заптиетата, обкръжили ханчето. Пред съда Левски се държи изключително твърдо и не издава никакви подробности около организацията, като поема цялата отговорност за дейността върху себе си. Осъден на смърт и на 6 февруари 18 нов стил 1873 г. Апостол на свободата е обесен на мястото, където днес се издига неговият паметник в столицата. Смъртта му не просто предизвиква потрес и скръб сред революционните среди в България и в Румъния, но бележи началото на криза и сътресения, от които революционното движение никога няма да се възстанови напълно. Житие на свети Паисий Хилендарски. Когато българският народ изпадна в най-тежко състояние под двойното 5-вековно гръко-турско робство, тогава Бог издигна преподобни Паисий Хилендарски, който написа своята забележителна история славяно-българска и чрез нея вдъхна народностно съзнание и силил българския народ, изтръгна го от неговото отчаяние и постави начало на българското възраждане. Той е роден в град Банско, самите поли на легендарната Пирин планина, през 1722 г. Рожба на благочестиво семейство. Единият му брат Лаврентий бил игумен в Хилендарския манастир, а другият Вълчо бил щедър дарител на църкви и манастири. Той постъпил за послушник най-напред в близкия Рилски манастир, където закърмил душата си с родолюбива грижа за собствения народ и със светост от велики български светец Йоан Рилски. Малко по-късно, в 1745 г., вече на 23 годишна възраст,
Той отишъл при брат си Лаврентий в Хилендар и тук приел монашеството. В манастира Паисий имал възможност да се образова и изучи по-добре и духовно да се издигне. Като манастирски пратеник Таксидот, той обикалял села и градове, за да събира помощи и да привлича поклонници за манастира. При този непосредствен досег с народа, Паисий най-добре видял тежкото положение на българския народ под гръцко-турското робство. В атонските манастири пък той видял и сам преживял надменното и презрително отношение на другородци към българите, че те били прости и груби, че нямали история. Паисий с болка виждал разслабващото отчаяние на народа, дълбоко скърбял и се възмущавал заради отстъпничеството на много българи, които се влачили след чужди обичаи и след чужд език, а презирали чистите български нрави и родния си език. Тогава пламва в него патриотична и благочестива ревност, плод на която се явява неговата вдъхновена история славяно-българска 1762 година, за в полза на българския народ, а за слава и похвала на Господа и Исуса Христа. Получил благочестиво домашно възпитание и черпи от светостта на свети Йоан Рилски преподобни Паисий и на Атон попаднал в една аскетическа среда, известна с множество просияли в благодат, подвижници на благочестието и особено предподобно мъченици монаси, които умирали мъченически и за Христа от агарянска ръка. И самият той, със скромни думи на монашеското смирение, прави намек за своя аскетизъм. Страдал от стомах, което значи прекалявал с поста, и от главоболие, което значи, че съкращавал съня си до крайност. След като написал историята си с много труд, той като същински равноапостол тръгнал да я разнася навсякъде по българската земя, за да я четат и преписват. По този начин преподобни Паисий запалил пожара на българското народно свестяване и възраждане. И в тази усърдна дейност на равноапостол и народен будител той умира неизвестно где, може би мъченически, ако не е убит от вражеска ръка, то сумен от преумора. Денят и годината на смъртта му са неизвестни, поради което паметта му се празнува на неговият имен ден, 19 юни, когато се чествува преподобни Паисий Велики. Така подвизавал се, той завърши живота си на земята, но паметта му пребивава навеки след българите, защото най-напред от него започна божественият промисъл, делото на нашето освобождение, което накрая се овенча със самостоятелна патриаршия и независима държава. Затова негово светейшество, българският патриарх Кирил и Светия Синод на Българската православна църква решиха, че той е достоен да бъде причислен към лика на светците, което и направиха с тържествен акт от 26 юни 1962 година. Заради неговите молитви, Христе Боже, съхрани и занапред нашият народ от всякакви беди и чрез доброто познание на писанията го утвърди в православното благочестие за вечни векове. Амин. Житие на свети Софроний Врачански. Роден е през 1739 г. в Котел. По времето, когато българите тънели в най-тъмна робия, Котел, прикатан в котловината между Ветрила Разбойна и Орушки връх, се ползвал с известни свободи. Срещу задължението да пазят пътници и кервани в прохода, котленци ползвали някои привилегии. Селището било управлявано от свои първенци. Предприемчивите котленци, които са заели желепчиството от търговия на едро на добитък, се замогнали. Семейството на Владислав Джелеп се родил първороден син, когото нарекли Стойко. Бащата възлагал на него надеждата си, че ще отмени занаята и ще умножи богатството на дома, но момчето било слабовато, болно и мечтателно. Когато Стойко бил на 3 години, починала майка му. Със закъснение 9-годишният Стойко постъпил в местното килино училище. Там под ръководството на учените котленски духовници поп Марко и поп Велико, поп Георги и поп Тодор, той се научил да чете и да пише. С голямо усърдие продължил на гръцки език да изучава някои от църковните книги. През 1750 г. починал и баща му Владислав, Стойко станал кръгъл сирак. С много мъка и горесни сълзи той бил принуден да напусне бащиния дом. Това изтръгване от корена било първото душевно срутване. Момчето било осиновено от бездетния му чичо, също Джалеп, съдружник на баща му, след което загубил възможността си да учи. Ялха ме на занаят. Така примерно и меланхолично е отбелязал от това поп Стойко в житието. Това било второто още по-страшно душевно срутване, което едва ли не затрупало слабоватото мудно момче, опоено от сладостта на учението. На 1 септември 1762 г. по наставяне на котленските първенци
Той бил ръкоположен за свещеник от преславския владика Гедеон. Преломен момент в живота на младия котлински свещеник. Представлява срещата му с преподобни Паисий Хилендарски през 1765 г. Значително влияние за духовното му възрастване оказват и двете му посещения в Света гора, най-голямото книгохранилище на поробените Балкани. При едно от пътуванията си по заповед на Пазвантоглу, той бил задържан и отведен в Видин, където прекарал като пленник 3 мъчителни години. През май 1803 г. Софроний получил разрешение да напусне Видин. Той мигрира във Влашко, отначало в Кралева, а сетне в Букурещ, където прекарал последното десетилетие от живота си. Приет бил радушно както от владетеля на Влахобогдания, княз Константин Ипсиланти, така и от угровлахийския митрополит Доситей, който му предоставил килия в митрополията и често го канял на архиерейската си трапеза.